Ти си скъпоценен за него. Дейвид Уилкерсън, 24 октомври 1996 година. Прати от височината. Вземе. Извлече ме из големи води. Избави ме от силния ми неприятел. От уния, които ме мразиха, защото бяха по-силни от мене. Стигнаха ме в деня на бедствието ми, но Господ ми стана подпора. И изведе ме на широко. Избавяме, защото имаше благоволение към мене. Псалм 18.16.19. В този псалм Давид си спомняше за едно голямо освобождение. Той се радваше, защото Господ беше го изкупил от враговете му. Ще призова Господа, който е достохвален, така ще бъде избавен от неприятелите си. 18.3. Наистина Давид току-що бе преминал през ужасно изпитание. Саул беше обявил награда за главата му и го преследваше безпощадно, така че Давид бе принуден да спи в пещери, тупки и полета. Той каза за тези мрачни дни. Мъките на Ада ме заобиколиха и аз живея в страдание. Нечестивите ме караха да се страхувам. Враговете ми бяха твърде силни за мене. Всички те ме мразиха. Но Бог дойде с вик от небето, за да избави Давид. Той сведе небесата и слезе, и мрак бе под нозете му и гръм Господ от небето, Всевишният даде гласа си, град и огнени въглища. Прати от височината, вземе, извлече ме из големи води, избави ме от силния ми неприятел, от ония, които ме мразиха, защото бяха по-силни от мене. Псалм 18, 9, 13, 16, 17. Демонични сили бяха заобиколили Давид. Връгът беше връхлетял като порой. През това Давид можа да каже Бог се спусна звик, за да ме изведе от този водовъртеж. Той ме избави от всичките ми неприятности. И изведе ме на широко, избави ме, защото имаше благоволение към мен. 18.19 Святият дух даде на Давид откровение, което е ключе към всяко освобождение. Давид каза Причината, поради която Бог ме избави от всичките ми врагове, от всичките ми беди, от силата на ада – е, че аз съм скъпоценен за Него. Моят Бог има благоволение в мен. Възлюбени, ако се нуждаеш от освобождение, от поход, изкушение или проблем, ако пък проблемът ти е умствен, духовен, емоционален или физически, този стих е ключа към твоята победа. И ключът е просто следният. Бог се удоволства в теб. Ти си скъпоценен за Него. В песен на песните казва за своята невяста – колко си хубава и колко приятна, о възлюбена в очарованията си. Песен на песните 7-6 Три от еврейските думи в този стих са синоними. Хубава означава скъпоценна, приятна, показваща наслада и очарование. Тези думи изразяват Исусовите мисли за Неговата невяста, когато Той гледа към нея. Той я поглежда и казва, колко прекрасна, очарователна и прелесна си ти. Ти си безценна за мен, о възлюбена. И в отговор невястата казва гордо: Аз съм на възлюбения си и неговото желание е към мене. 7.10. Значението тук е Той тича след мен с възхищение. Той ме следва, защото съм толкова скъпоценна за него. Същите тези мисли могат да бъдат прочетени в Псалма: Господ има благоволение в уния, които му се боят, в уния, които уповават на неговата милост. Псалм 147.11 защото Господ има благоволение към людите Си. Ще украси кротките с победа. Псалм 149.4. Аз мога да се опитвам да ви убедя в Божието благоволение към вас, казвайки ви, Вие сте скъпоценни за Господа. Пресе това, Вие само да си мислите, Да, това е чудесна мисъл. Колко мило. Но тази истина е много повече от една чудесна мисъл. Тя е ключът към Вашето освобождение от всяка борба, която бушува душата Ви. Тя е тайната, която ще ви въведе в обещаната ви от Бога почивка. И докато ни я хванете здраво, докато не стане основа на истината във вашето сърце, вие няма да можете да устоите на това, което ще дойде в това порочно време. Исаия получи откровение за великата Божия наслада в нас. Той пророкува за Израел тези думи от Господа. А сега, така казва Господ, Творецът ти, Якове, Създателят ти, Израилю, не бой се, защото аз ти изкупих, призовах те по име. Мой си ти. Когато минаваш през водите, с тебе ще бъда. И през реките. Те не ще те потопят. Когато ходиш през огъна, ти няма да се изгориш. И пламъкът не ще те опали. Исая 43, 1-2 Исая не говореше за буквални води или огън. Той говореше за това, през което хората преминаваха духовно и умствено. Те бяха в робство по това време, техните води бяха трудностите, техните огньови бяха изкушенията, техните реки бяха изпитанията. Всички тези неща бяха опитите на дявола да унищожи и съсипе Божият народ. Думите на Исаия бяха послание на истинска милост към Израел. Те бяха в робство поради собствената си глупост и безразсъдност. Те не заслужаваха нищо. Но Бог им изпрати плачещ сърце съкрушен порок, който каза Бог иска да ви кажа, че вие му принадлежите. Точно сега, може би, ти преминаваш през своите водовъртежи. Може би се чувстваш съкрушен от изкушение, което заплашва да те запали и изгори. И ти се боиш, че то може да те унищожи. Ти трябва да разбереш от тези библейски примери. Бог не винаги усмирява водите. Той не винаги възпира да пороите да нахуят. Не всяко гълга се огъна. Но това, което Той обещава е, аз ще ходя с теб през всичкото това тази трудност или обстоятелство не ще те разруши. То не ще те изгори или удави. Така че продължавай напред. Ти ще стигнеш от срещния бряг заедно с мен. Това бе всичко, което трите еврейски деца имаха нужда да чуят. Това бе всичко, което трите еврейски деца имаха нужда да чуят. Когато бяха хвърлени в огнената пеш, четвърти човек беше там с тях. Исус. И те не изгоряха. Всъщност, подрехите и костите им дори нямаше миризма на пушек. Бог желая да ти даде избавление точно от този вид. Какво кара Бог да иска да те освободи? Може би си извършил нещо, което да го задоволи? Или си започнал да се молиш повече? Прекарваш ли повече време в четири на Библията? Обещавал ли си никога повече да не го разочароваш? Исаия имаше истинско откровение. Понеже ти бе скъпоценен пред очите ми и почетен, и аз те възлюбих. Не бой се, защото аз съм с тебе. 43-43 4 Бог казваше на Израел: Предстои ви да преминете през пламъци и порои, но аз ще ходя до вас през всичките тях. И накрая аз ще ви избавя просто защото сте мои. Аз ви познавам по име. И вие сте наслада за сърцето ми. Защото по благодат сте спасени чрез вяра. И то не е от сами вас. Това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. Ефесяни 2, 8.9 защото всички станахме като човек нечист и всичката неправда е като омърсена дреха. Исая 64.6 Дори ако живееш до 500 години, няма да са достатъчни за да на Бога чрез своите дела. Няма значение какво правиш в опитите си да очистиш себе си. Ако не се довериш на Исус да те спаси чрез своята благодат, цялата ти праведно си като мръсна трипа в Божите очи. Твоята плът не е прета пред Бога. Тя дори не може да бъде променена. Всяка плът бе унищожена на кръста. Сега в нас се роди нов човек, по образа на Христа. И истинската вяра е увереност в това, което Той направи за теб. Ти можеш да кажеш, аз мога да повярвам, че Бог се удоволства в святи пастори. Те се молят и прекарват толкова много време със Словото. И аз мога да повярвам, че презвитерите и кодатаите са скъпосене за Него. Те са преминали през страдания, изпитания и трудности и са били победители. Но за мен е трудно да повярвам, че обременен, провалящ се християнин като мен може да бъде скъпоценен за Бог. Той сигурно е отвратен от мен, защото живота ми е нагоре, надолу. Имам проблем, през който изглежда, че не мога да мина. Чувствам се, сякаш съм в немилост пред него. О, аз вярвам, че той все още ме обича, но със сигурност е разочарован от мен, защото толкова често се провалям пред него. Моля ви да разберете. Прекрасното пророчество на благодат бе изговорено чрез Исаия към хора, които бяха ограбвани, пречкосвани, натирвани в дубки и хвърдени в затвор. Всичко това поради тяхната глупост и неверие. В този момент Бог им каза. Сега, след всичките ваши провали, аз идвам при вас с това послание на надежда и го правя само защото сте мои. Никога няма да забравя болката, която изпита, когато едно от моите деца дойде при мен и каза, тате, нито веднъж не съм се чувствал годен пред теб, Никога не съм заслужавал любовта ти. Чувствам се сякаш съм те разочаровал през целия си живот. Ти сигурно си ми е досан. Аз съм се провалял толкова често пред теб. Тези думи се забиха в мен. Аз прегърнах разплакваното дете дълбоко наранен. И си помислих, колко грешно. Аз съм показвал на това дете любовта си. Аз съм ме изговарял и се ме ден след ден. Всичките ми други деца са се чувствали сигурни в любовта ми. Как е възможно това дете да има толкова грешна представа и да понася такова ненужно страдание и вина? През казах на това дете, но ти винаги си бил специално за мен. Ти си бил заницата на окото ми. Когато воде събранята, аз мисля за теб и цялото ми същество оживява. Наистина, понякога ти си правил глупави, грешни неща, като твоите брати и сестри. Но аз ти простих. Ти истински съжаляваш и аз никога не съм мислил по-малко за теб. Ти не си нещо друго, освен радост за мен. Правил си ме щастлив през целия ми живот. Ти си наслада за мен. Така е и с много християни в техните взаимоотношения с Небесния Баща. Дяволът ги е убедил, че само разочароват от Бог и никога няма да могат да Му угодят. Затова те не приемат любовта Му. Вместо това, те живеят така, сякаш неговия гняв винаги е да над на тях. Какъв ужасен начин на живот! И каква огромна болка има в Божието сърце, когато вижда своите деца да живеят по този начин. Може би си израснал в семейство, което не ти е давало любов и гриша. Вероятно, твоята майка или баща или брати или сестри се те карали да се чувстваш недостоен за нищо. Никога не си се чувствал специален или скъп за някого. Никой дори не те е прегръщал, казвайки, обичам те. Ти си специален за мен. Толкова се гордея с теб колко много деца са израснали, желаяки да са специални за своите майки и бащи. И колко възрастни днес се борят, и колко възрастни днес се борят с постоянен стремеж да бъдат съвършени, защото никога не са се чувствали скъпоценни или угодни на родителите си. През годините съм плакал поради мрачните детски спомени на мъже и жени наркомани. Много от тях са ми казвали, че техните майки или бащи са ги обиждали, крещейки Ти не ставаш за нищо, не можеш да направиш нищо правилно, ти си едно, нищо през целия си живот Те са израснали, чувствайки се напълно недостойни, не знаещи нищо за другите Днес улиците не са пълни с избягали деца, които са били ограбени от чувството им за приемане Те не се чувстват специални за никого Затова те се отдават на първия срещан човек, който ги кара да се почувстват поне малко специални те предлагат телата си на сводници, изпълнени с поход мъже и жени, други младежи, на всеки, който ги кара да си мисли, че заслужават нещо. Благодарим на Бога за Исус. За него ти винаги си бил скъпоценен. Няма значение в какво семейство си израснал или какви са били твоите родители. Нито едно от тези неща не може да бъде сравнено с любовта на твоя небесен баща. деня, в който ти си се родил, си бил специален за него а прелюбодейката лови скъпоценната душа. Притчи 6.26 Прелюбодейката, за която се говори в този стих е Сатана. Той ловя тези, които са скъпоценни за Бога. Има някои деца, които имат глад за Бога от най-ранна възраст. Господ е положил ръката си върху тях и те жадуват за него, когато са все още малки. Вярвам, че Сатана е решен да преследва всяко такова дете, което е изпълнено с непринудено под детски упование в Христос. Дяволът разбира силата, която стои зад подобна скъпоценност в Божите очи. Той видя какво се случи с малкия Самуил. Той наблюдаваше как сърцето на това малко момче търсеше Бога. И той видя, как Самуил стана велик пророк, който разклати царството му. Дяволът се опитва да съблазни всеки, който има глад за Господа. Защо мислиш, че толкова често се изпитва? Защо мислиш, че си изтърпял толкова много атаки? Ако си преминавал през трудности в живота си, това не е било защото си лош. Не, така е защото Сатана знае колко си скъпоценен в Божиите очи. Той преследва скъпоценният ти живот. Преди няколко години, по време на един от нашите евангелизационни походи на западното крайбрежие, аз срещнах един младеж, който беше магиосник. Всъщност, той беше водачът на Магиосническия съюз. Въпреки, че този младеж беше дълбоко въвлечен в окултизма, той не вярваше, че сатана или неговите демони могат да го обладаят някога. Една вечер, докато се опитвал да заспи, той виждал ужасни демонични лица, които се появявали върху тавана на спалнята му, като се мятали и гледали злобно към него. Те образували нещо като облак, който скоро предобил формата на фуния. Младежът разбрал, че те се канали да влезат в сърцето му. Той бил вцепенен. Тогава се изпълнил нещо от детството си. Той извикал, в името на Исус напусни. И всички демони изчезнали. На следващата вечер обаче у нези сили сформирали много по-голям легион. Когато младежът легнал да спи, той чул ръмжащ звук. Когато погледнал нагоре, цялата стая била изпълнена с грозни, страховити същества. Те отново оформили в уния. Този път младежът се изправил в леглото си и извикал. Призовавам кръвта на Исус. Отново демоните се разбягали хаотично. Младежът си помислил, следващия път, когато дойдат, няма да могат да се справят. Така че повикал един християнин, който познавал и се помолил да го придружи на едно от моите събрания. По време на службата, младият водач на магиосънците бе изобличен от святия дух и той предаде сърцето си на Господа. На следващата вечер той донесе в събранието един куфар пълен с неговите демонични принадлежности. Той свидетелства, че семейството му е имало окултен происход. Но той каза: Аз изпомням нещо друго. Когато бях на 6 или 7 години, аз обичах Исус. Не знае как или защо, но ясно си изпомням как ходех в гората зад къщи и изливах сърцето си. Виждал съм същите сърца за Бога в собствените си деца и внуци. Аз също имах такова сърце, когато бях дете. Така че знаех за какво говореше този младеж. Внезапно ме осия светлина и аз разбрах защо дявола се бе опитал да обладае този младеж и да го погуби. Причината бе в това, колко скъпоценен бе той за Бога. Прелюбодейката го беше преследвала за да го лови. Библията не дава жива картина за това как Сатана се опитва да ни примами и унищожи, само защото сме скъпоценни в Божиите очи. Тази картина се намира в числа 13.14. Израел беше изпратил 12 съгледвача, за да проучат обещаната земя. Когато тези съгледвачи се завърнаха след 40 дни, те посадиха три лъжи в сърцата на Божите хора. Първата – има твърде много хора в земята. И те са твърде силни за нас. Втората – градовете са защитени с твърде високи стени. Крепостите са напълно непревземаеми. И третата – в земята има гиганти, които не са силите ни. Ние сме безпомощни и с нас е свършено. Тези лъжи се глушиха сърцата на израелтяните и те прекараха цялата нощ в отчаяние. Тогава цялото общество извика с висок глас и людите плакаха през оная нощ. Число 14.1. Можете ли да си представите тази картина? Помислете с звука, който е хтял. Повече от 2 милиона плачаха и редаеха, стенеха, фокусирани изцяло върху своите слабости и неспособности. Тези стенания бомбардираха небето. Погледни много добре и проницателно на тази картина, възлюбени. Възможно е да видиш себе си в нея. Имал ли си подобни нощи, летайки и стенейки поради демонични лъжи, които са били наседени в духа ти? Изплаквал ли си някога към Бога? Писна ми. Не издържам повече. Това нещастие е прекалено голямо. В мен има крепости, които никога няма да паднат. Сега за мен всичко е свършило. Никога няма да се справя. Аз закупих битката. Дяволът изпраща същите три лъжи към всички Божии хора. Твоите изкушения са многобройни, твоите страсти са непреодолими. Ти си твърде слаб, за да се съпротивиш на силата, която идва срещу теб. Словото, което Бог изговори към Израил, въжи и днес за нас. То повече от всички племена, вие ще бъдете Мое собствено притежание, защото Мой е целият свят. Изход 19.5. Защото сте люди свете на Господа, вашия Бог. И вас избра Господа и между всичките племена, които са по лицето на земята, за да бъдете собствени, скъпоценни, специални люди. Второзаконие 14.2 Сигурен съм, че Израел се чувстваше скъп и специален за Господа, когато той ги спаси за първи път, когато ги освободи от робството в Египет, разтвори Червеното море и ги избави от армията на фараона. Те сигурно са си казвали – Погледнете на великите чудеса, които Бог извърши за нас. Той наистина ни обича. И днес повечето християни биха казали същото за техния Спасител и Господ. О, да, Бог ме спаси от греха. Погледни от колко неща ме избави. Аз трябва да съм специален за Него. Моят въпрос е: какво става? Само за няколко години много християни стават като Израел. Всички проблеми и трудности в живота се стоварят върху тях и те си мислят, преди бяхме скъпоценни в Божиите очи, достатъчно скъпи, за да ни спаси. Но сега, след като сме му служили през всичките години, ние сме само едни скакалци. Превърнахме се в храна за враговете ни. Подобни съкрушени християни вече не усещат Божието благословение към тях. В действителност, много от тях вярват, че Бог ги е заставил. Когато Израел каза: Ние сме като скакалци пред очите на тези гиганти, те всъщност казваха, Бог ни прави като насекоми, които скоро ще бъдат смазани до смърт. Нашият враг ще ни размаже на земята. Ние сме като скакълци. Исус Навин и Халев имаха различен дух. Исус навин и Халев бяха сред 12-те изпратени съгледвачи, но те се завърнаха изпълнени с надежда. Те не лееха сълзи, оплаквайки положението си. По-скоро те бяха радостни от това, което видяха в земята. Те бяха изпълнени с вяра и устременост. Познавате ли християни, които са като тях? Те винаги се радват. Вие знаете, че те претърпяват ужасни трудности. При все това те показват, че знаят как да се държат за Бога сред тяхната ситуация. А ти? Що за християнин си? Винаги ли си отчаян? Винаги ли се оплакваш? Може би твоите лични или семейни проблеми са те обсебили и изяли душата ти? Скипи светия, няма значение през какво преминаваш. Ти си скъпоценен за Бога. И ако дойдеш при Него с покаяно сърце и жадова на душа, Той ще ти даде своето видение и надежда. Исус Навин и Халев получиха откровения за тяхната скъпоценност в Божиите очи. И те познаха, че Изрил беше специален за Господа. Това беше ключа за техния надежден, победоносен дух. Исус Навин каза, ако бъде благоволението на Господа към нас, тогава Той ще ни въведе в тази земя и ще ни я даде. Числа 14.8 с други думи, поради това, че Той се удоволства в нас, тази земя вече е наша. Това е същото откровение, което получи Давид. Той ме изведе и ме освободи, защото има благоволение в мен. По същия начин днес всеки победоносен християнин получава същото откровение за любящия небесен баща. Ние няма да се провалим. Всичките ни врагове са безпомощни пред нас, защото сме скъпоценни за Господа. Той се удоволства в нас. Нека да ви разкрия великата милост на Бог в проповедта на Исус на Винихалев. Израел беше прекарал нощта в бунт. Те опорстваха в неверие, плачеха така, сякаш Бог ги бе изоставил и накрая си поставиха водач, който да ги върне обратно в Египет. При все това Господ изпрати при тях Исус на Винихалев. И те казаха на народа, «Въпреки вашата нощ на смут и объркване, въпреки всичките ви нещета и оплакване, Бог има благоволение във вас. Той ще ви води напред». Не се страхувайте, защото сте скъпоценни за Него. Но тук намираме също и предупреждение. Виждате ли, Израел отказа да повярва на Божието послание за това колко скъпоценни бяха те в Неговите очи. Вместо това те предпочетоха да се фокусират върху собственото положение, своите проблеми, слабости и несъвършенства. И те се отдадоха на своите страхове. Накрая Божието търпение към тях се изчерпа. И той каза на Израел. И Господ рече на Моисея, до кога ще ме презират тие люди и до кога няма да ми вярват, въпреки всичките знамения, които съм извършил посред тях, ще ги поразя с мор и ще ги изтребя. Числа 14, 11, 12 Господ прости на Израел е заради Моисей, но на тях не им позволи да влязат в обещаната земя. Вместо това те бяха обречени на живот в пустинята, живот изпълнен с постоянен страх и с разрушителни съмнения. Те бяха простени, но окаяни. Те бяха загубили надеждата. Почивката и мира, които идват от приемането на вярването в това, колко скъпоценни са Божиите деца за Него. Възлюбени, единственият път, когато Божието търпение към нас се изчерпва, е когато отказваме отново и отново да приемем колко много Той ни обича и че Той иска да ни приведе през нашите борби. Наистина, много християни днес са били отведени обратно в пустинята на собствените им възможности. Те нямат радост, нямат победа. Когато ги погледнеш, ти би си помислил, че Бог ги е изоставил преди много години. Не. Истината е, че Той ги е върнал обратно в тяхното оплакване и роптаяне. Слава Богу! Исус Навин и Халев влязоха в обещаната земя. И каква радост и живяха! Бог ги благослови по невероятен начин. Те стояха като зелени дървета в Неговия дом до последния си ден. Те бяха мъже на силата и решението, защото знаеха, че бяха скъпоценни за Бога. Ти също си скъпоценен за Господа, въпреки всичките ти проблеми и провали. И независимо от твоите трудности и борби, ти можеш да бъдеш зелено дърво в Божия дом, също както Исус на Лев. Просто застани върху това, което Неговото Слово обещава. И изведеме на широко. Избавиме. защото имаше благоволение към мен. Псалм 18.19 това е основата за истинската вяра. Амин.